Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото в моя YouTube канал Тото Йотов и слушате Тото при Тото в Spotify. Точно така има и в Spotify. Приятно слушане, приятно изкарване. Ако карате, внимавайте как карате и гледайте, стигнете живи и здрави. Така! Вече сте видяли кой ми е на гости, видяли сте отгоре заглавието. Ако сте в Spotify, също сте го видяли. Така че, с две на две да ви кажа моите впечатления. Моите впечатления е една мъжка майка. Е при мене. Ама мъжка, като казва мъжка. Една жена, с която съм се запознал преди 3 години на финала на Big Brother. Не на моя. Тя подкрепяше един друг човек. Аз подкрепях Наско Колев, който спечели. Колко успешно. Тогава се запознахме и имам добри впечатления от нея. Имам една много хубава история, която ще ѝ припомна по време на разговора ни. Но тук е един човек, който е обикалял света, за да търси началото на успехите си. И се е постарал за тях. И бих казал, че това е един приключенец, който се търси новото. Направо не знам, идвам и да ще питам се някой, до кога бе? До кога? Как ни ти писва? Откъде сила? Откъде енергия? Очевидно има извор, богинята. Искам да разбера откъде черпи цялото това нещо. Искам да разбера какъв е, каква е тази страст към новото. Винаги го е гонила, винаги го е имала. Сигурно има някаква тайна. А ако нямаше, е още по-хубаво. Така че, дами и господа на гости, днес ми е един човек, който гони новото, бил е новото и подявалите пак ще бъде. Бе, баци. На гости ми е Кали! Кали, го правиш? Много ти благодаря. Мерси, че си ми на гости. А, какво правя? Пия кафе с Тото. А, бе, знаеш какво разбрах аз тук за Дени на шегата? Казаха ми, че в Дени на шегата ще правиш концерт като на шега. Не като на шега, съвсем наистина ще го направя. И това всъщност влиза в част от анонса ти за мене. Така ли? И докато ти ме анонсираш, аз си мислях, какво точно да ти отговоря, какъв е този извор. И много кратко и ясно ще отговоря, може би. Извора е в това, се състои в това, че аз съм много влюбен човек във всичко. Абсолютно във всичко. И предвид това, че влюбването трае от година и половина до три, като ти мине да си влюбен в нещо, се влюбваш в нещо друго. И затова непрекъснато се случват нови неща. Искаш да ми кажеш, че нещо си разлюбила. Ще ми кажеш след малко. Кажи ми за концерт. Къде ще е концерта? Има ли си име? Концерта ще е в Music Jam. Мисля, че го казвам правилно. Music Jam. Ама като какво? Като сладко ли е това? Jam е ли? Джем е по-скоро като джем сешън, нали? Като... Абе, мислях си, че е джем сешън, ама децата много ми се подиграват вкъщи, като говоря на английски. Ти знаеш най-добре, да им казвам. В Music Jam на 1 април избрахме тази зала, защото има много добро озвучаване. Има, така съм чула. Там стоят много големи хора за това. А, така. И избрахме тази зала, защото има 500 човека могат да влязат и да се чувстват комфортно вътре. Те могат да влязат и 1000, обаче в конкретния случай няма и как да стане, защото аз правя концерт Вариете. Място, я разкажи на което, как вирате. Ами, идваш на този концерт и сядаш. Ако така? Си от VIP гостите, има и какво да ядеш. Да. Много як кетеринг, такъв скъп. Не е франзела намазана с пастет и засъхнала отгоре краставица. Да, и един домат, който после озовава сух. Да, сам вече от детски рожден ден. Ами е такъв сьомги, пушото, абе, яката работа. Браво. Отлежал алкохол, белгийски бомбони, такива. Кажеш ръчно за концерта, направи. Стига с нема ядеме там. Ама аз трябва да ги привлека хората с нещо, разбираш ли, то не става само с музика, иска се и хапване. Не става? Напротив, наши, какво е? Това ще го кажа после. Става само с музика, ти знаеш много добре. А, изобщо не съм съгласна с теб. Че знаеш или че не става? Не става. Българи не иска да си седне, да си хапне, да си пине, да си послуша музика. Да, иска, да. И ако така може да удари един кючек накрай и да се сбие, супер шамо, обаче тук... Това беше иронично накрая. Да. Не е иронично. Бе. Верно. Абсолютно в 2-3 часа посреднощ всички слушат такава музика. Да, това е ясно. Не, 2-3... И ще ти разкажа после истории от 30 годишна практика, които го доказват това нещо. Дай първо да обясним самия на концерт, концерт какво ще стане. Да. На самия концерт съм събрал. Първо ми беше много трудно да събра музикантите от BM Higgs Band, защото те непрекъснато се сменяха, както всичко в моя живот. И идва един, оказва се, че това, което сме решили да правим, не е неговата музика, или пък не иска да репетира толкова. Типа големи примадони. Еми, такива са музикантите. Друг път не му стига хонорара, който давам. А биете ли ги? А, не, не ги бие. Плащам им и си тръгват. Върн. Плащам им и си тръгват.
Никога не. Да, никой не. Аз плащах до известно време и репетициите. На всички събирах ги. Кой става, кой не става, получава си парите за репетицията и си заминава. Ако не става, разбира се, но не е излъган, не си е загубил времето. Да. Максимата времето е пари, за мен е важи на 100%. Честно, не мога да взимаш на някой от времето, без да му платиш. А какво ще свират? Някои са били против, какво ще свират? Ами, значи, то мина през много метаморфози това BMX Band. Първо започнах с едни музиканти, които свирахме поп-фолк, защото аз никога не съм искала да бъда сама на сцената с флашка, лаптоп или диск, защото на времето, като започнахме да обикаляме, бяхме на касети. Майка му става. На касети имах 10 песни, сложени в едно кейсче и на всяка касета имаше песен. И двукасетъчен касетофон. И да, се пуска така. Едната касета, другата с молив, че се наглася точно, нали знаеш да тръгне. Да, когато трябва. А, така. Оттам минахме на дискове, ходях с едно кейсче с дискове. Имах диск с сръбска музика, с гръцка, с моите песни. Да. И оттам минахме на компютри. Една много смешна история, искам ти я разкажа. Пак се върнем на концерта, да, имаме време. Когато започнаха да ни канат по участие вече с по-модерна техника и кондио, дано да не ми се обиди, ама бях в едно заведение и кондио трябваше да има участие и пристига с 3-4 авера. Да. Единия носи монитора. Да, и с глави. Другия носи компютъра с чинската част. Да. И третия клавиатурата и мишката. Всеки носи част. Ти представяш ли си, той сгуби цялата модификация и застана човек, ще кажеш офис си направи истински за доко. Да. Така че преминахме на разни модерни неща, но аз никога съм се чувствала комфортно сама на сцената, предвид, че преди да стана Кали, цели 8 години съм работила само с живи банди. Без значение, поп, фолк, чалга, БГ естрада, в кръчмите винаги се е пяло всяка музика, поне едно време. И се чувствах дискомфортно и започнах да събирам музиканти около себе си и събрах едни такива, дето им се свири на живо, защото откакто поп, фолка стана така доста силно течение в България и много хора го потребяват, много музиканти останаха без работа. Започнаха да карат таксита, да работят в... Флашки дискове. Да, да. Отпаднаха от играта. И за мен това е супер жалка история. Събрах колкото можех. Събрах един клавир, една цигулка, един тромпет и с ритъм бокс така си въртяхме по участие. Не ми звучи като да свирите чалга. Тромпет. Еми, чалга си свирахме. Чалга си свирахме. Това, което искат хората. И така много малко от моите песни пеех. Основно 3-4, които се харесват. Останалото беше комерциалното и популярното към настоящия момент. Да. И така бачкахме с тия момчета много дълги години. Всъщност това бяха BMX Band. Беше много приятно. Забавлявахме се. Беше това, супер. Коя година ста? Това е преди 10 години. Каква е тази страст към това име? BMX Band ли? Да. Сега пак BMX Band. Това е абревиатура това всъщност, която ми е забранено да я казвам, ама... На тебе ще я кажа. То сме само ние да няма кой. То вече е съвсем различно, нали, посланието на BMX, но първоначално беше боли ме... Хикса, да. Добре. Бенд. Всъщност ние бяхме супер, хора... Супер е, боли ма хуя бенд, айде, какво толкова ние сме в интернет. Боли ма хуя бенд, много ясно, да, естествено. Да, защото в общи линии си правихме това, което ни кефи, а за да се получи това, което те вълнува вътре от теб и да стигне до публиката, не трябва да е превзето и не трябва да е направено пластмасово или изкуствено. Поне тогава беше така, всъщност може и сега да е така, защото хората, някой които... Някой път малко се отблъскват хората, когато нещо е твърде. Не, бе, знаеш, може би хората, като си изживяваш като пластмасов и го чувстваш отвътре и внушаваш на хората, че това е нещо истинско и те се кефат. Те се кефат на пластмасови неща. Всъщност това е и причината да се откажа от жанъра, защото ми стана много пластмасов. Това е в моя ущърб, което го казвам. Второто, заради което се отказах, е, че съм възрастна. Намирам се във възраст, в която смятам, че не е подходящо да си сложа мини жуп или къси гащи и бюстие и да излязе. Обичам ви, къде са ви ръчичките? Не е моето. И третото, не намирам общ език с публиката на 18-20 години. Аз искам да общувам с хората. Сега тук имаше много неща. Ами, стой сега. Давай сега. Аз знам
Дай само да кажем за концерта, дай само. Ние се връщаме всеки път. Само, защото искам да го изчистим. Добре, датата ни е 1 април, София, Music Jam, билети, какво казвай? Как? Билети в мрежата на Eventim, почти всички са продадени, останали са около 100 билета. Добре. За радост всички скъпи се продадоха. Е, това е важно. Имаш, значи има ценова гама. На сцената, да, на сцената ще има 12 човека, от да. Които, един от които съм аз, две бек-вокалистки, 9 музиканта, 4 от които са новите BMX Band. И петима джазмени, казвам ги, Митко Льолев саксофон, той е доста популярен в тези среди, фанк, джаз, свирил е в чужбина, учил е в чужбина, Тодор Бакарджиев е втори тромпет, Александър Борисов е тромбон, Михаил, не му знам фамилията, ще науча, Мишо свири контрабас и бас, и Пиеро Епифания е перкусия от Перу. Иха. Много яки пичове. Голема страст. Сработиха много здраво и звучат много здраво и направиха много яки аранжименти на 12 подбрани песни от моя репертуар през всичките години. Песни, които аз съм преценила, че текстът е достатъчно добър, за да бъде представен на концертна сцена. Ще пееш 4-4-2? Не. Сашо? Не. Сашо? Няма. Сашо? Не. Аз не съм Сашо. Саша, ела тук. Да, Саша ми я представи в джаз вариант. Кое? 4-4-2. Аз да ти я представя? Не, той. Аз искам той да свири джаз, а ти да направиш 4-4-2. Окей. Okay. Верно ли? Да. Ще го направим? Не, защо? Искаш ли да се включвам? Естествено. Искаш ли да направим... аз съм Сашо Роман. Дали съм жив? Да. Ама знаеш ли я? Само в началото. Аре, карай. Ема това няма мога на прайки там. Добре, ти знаеш ли 4-4-2? Да. Аре, в която много се свириш? В домино. Кажи, че ще направим 4-4-2 в джаз. Е, това е якото. Ама, до май не е ли малко ниско, бе? Да, до, аз се наместя. Мисля. Я дачува, свири по-смело. Тръгнали са български юнаци да развяват триколор байраци по Тайфеловата кула. Става малко детска песня. Бият всички само 3-0. Тръгнали има тежката дума. Нашата система 4-4-2. Яко! Ей, наша дума тежката дума. Нашата система 4-4-2. Наша е трансферната сума. Нашата система 4-4-2. Кой ще духа супа в тази група? Кой ще бъде шампион с купа? Тези момчета златни за милиони на света ще стават шампиони. Е, яко. Ей, че готино беше, ама повече няма да се случи, защото тези момчета се вълнуват, да, с кой да празнуват? Не да... тренират. Значи концерта хората могат срещнат нещо от тези неща. Това беше по-забавен вариант, който ние са импровизирахме. Да, това е готино. Направихме аранжимент на 12 парчета, събирани от през всичките години на творчеството ми, като Кали. Пак ти казвам, подбрах песни, които... текста става за концертна сцена, става за този часови пояс, в който ще бъде концерта. Ние започваме в 9 часа. Като в 8 часа даваме възможност на една джаз банда от академията, музикалната академия, да се представят, публиката се запознае с тях, 4 музиканти с пак такава формация горе-долу като нашата, но по-умален състав. Да. След тях имаме Скилър. Сашко. Атешхан Телфиков, китара. Ривърмен бас-китара. Браво. И Евелин Методиев, който всъщност е част от BMX Band, но е работил и с тях много дълго време. Ще представят балканско фламенко. Нещо много яко от 20 минути. Радо Ривърмен от нашата от Скандал Бенд. Той е брилянтен. Между другото, аз много искам да си го взема в BMX Band. Не го дам. Така. Аз няма да го питам, аз ще плътта просто. Да, ето ги. Да. Тук. Значи, Михаил Иванов. Да, бас. Бас и контрабас. Да. Илиана Колева и Жана Пчеларова са толкова добри бек-вокалистки, че
Те са по-добри от мене. Дай сега да се гмурнаме. Те винаги бек вокалистите са по-добри. Значи, какво значи... Balkan Latin моя Jazz. Моя репертуар. Като Кали. Има ли друго? Разбира се, че има. Винаги е имало. През годините много музика, която не е имало издадена. Имало ли си друго име? Кали да, ли е първото ми? Аз се казвам Галина Иванова и преди да Слави Трифонов да измисли този артистичен псевдоним за мен, да, винаги съм била позната на публиката като Галя Лудата. Галя Лудата? Да, защото много, много съм откачена, когато съм на сцена и имам яко жива публика пред мен. Е. Виждам, че хората се забавляват и аз някакси супер много се зареждам и откачам. Яко. Такива токчета, фръцки, мръцки, да съм мацка, не е моето. Да. Работила съм в едно задание, в което имаше черешово топче и даже го изкарвах на входа на стълбите и ги стрелях хората, като идват така импровизирано ги стрелях. Яко. Имаше един стриптиз бар до заведението, в което пех. Вътре в самото помещение. И ти ли ги стреляш? Не, бе. Като свърших да пея поп-фолк, отивах в стриптиз бара. Аз пех с черен костюм като адвокатка. Много смешно. И влизах в стриптиз бара, качвах се при танцьорките, завивах си крачула на панталона, отдолу ходах с едни стълбийки такива. Най-лонови чорапи до под коляното. Да, страстовики са. Ами да, но те под панталона не се виждат и в обувките ми стоят удобно. Да. И си завивах крачовите до коляното и почвах да пея Лески Каручка и разни други такива песни на музиката, която звучеше за... Ти си дива, не? Да, супер откачена. На този... Какво исках да кажа? На тази музика, на която танцуват танцьорките, която е Селин Дион, Тина Търнър, разни такива. Мадонна, и аз имаше, започвах отгоре да налагам. Разбираш ли? Поп-фолк мотиви. Да, и хората, между другото, собственика на това помещение, там страдаше, че стриптиз бара не му работи. Откакто аз започнах след работата си в кръчмата да ходя в стриптиз бара и да пея с на вид крачо, така ставаше. Като автор, да, много хора идваха да слушат. Сега разбирам, що са навити крачове, Дули. На всички наши участия. Дули, само чорапките, не само страстолубийки. Имала ли си друго име преди? А преди това съм имала друго име в Виена, когато пех. Пех в един гръцки локал. Силно казано Бузуки. Защото там по друг начин изглеждат заведенията и понеже гърците са големи шовинисти и не могат да приемат българка да дойде да им пее в локала гръцка музика. Значи българка пее гръцка музика в австрийски бар. Да. И, добре ли започваме? Да. И те казваха, Бузукара каза, ви сега няма да казваш, че се казваш Галина, макар че аз до последствие разбрах, че Галина си е с много гръцки корен. Има гръцки корен. Много гръцки корен. Означава тиха, умиротворена. Е, просто не ти отива. Нищо общо с мене, да. И какво стана? Кво е стана? Казваш Ана Мария. А, така. Окей, Ана Мария. Ана Мария е дете на грък и българка. Когато се ражда, майка ми и баща ми се разделят. Майка ми се връща в България и аз затова не знам гръцки. Но това е историята на образа Ана Мария. Измислена, да. Кажи, бе, вие сте кечове. Да, бе. Това е кеча. Това е кетчер. Слагай колана до тебе. Естествено. Слагай, е така, искам да го сложиш. И е това. В кетчер е така. Отидат, измислят им образ. Майка ти е такава, баща ти е такава. Е, какво си ти? Какво си имаш история? А, слушай, не мога просто има без история. То е много яко, защото аз отидох и казвам се, нали, Ана Мария, всички гърци много ме харесаха как пея, обаче искат да общуват с мен. Аз не знаех тогава ясно какво означава. То означава неща. Здраве и довиждане и на здраве. Така че минаваш с ясно навсякъде. Що не знае гръцки тая Ана Мария? Ами тая Ана Мария, такава е историята, но Ана Мария нямаше контакт с никакви българи тогава. И след 3 месеца говорех толкова добре гръцки, благодарение на дефекта в говора, който чуваш това говоря испански. И викаш гръцки, а ти лепи ти гръцки. Да, лепи направо. И започнах да казвам истината. Ти откъде си? Аз казвам от България. Те спряха да ми вярват. Викат, не, ти си гъркиня. Пак аз се постарах и на килограми да го докарам. Развиваш така. Тогавашните гъркини преди 20 години бяха с по-облиханшове. Са топ резачки, нали, тия певиците. Обаче всичко докарах. Вокал, име. Значи ти си се кичис. Да. Какво нещо? Аз на кила го докарах. И до ден днешен, като се срещна с някакви гърци, те казват, много говориш гръцки, къде го научи аз във Виена? Искаш да ми кажеш, това било
Успешна трансформация. Успешна трансформация. Даже участвах в ОРФ ЦВАЙ, национална телевизия. Да, на... гледал съм, че там си имала и концерт в памет на евреите. Да, бе! Да. Ти си първия, който се информирал толкова добре. Верно, факт. Ай, мерси, мерси. Факт. Аз и други неща знам, де, но ще ми разказваш, искам просто да ми разказваш. Така. И като бях в телевизията, бяхме с един много популярен, забравих му името, хищ не помна имена, което е голям минус, но все така. Да. Който беше голяма звезда там в Австрия, гръцки певец. И пях на немски. Офтер, Цайт Фюрайер, Айнештунда, Цуцвай. Майко, това тогава го знам. Не знам. Дните от декември. Може да съм пяла нещо много гадно. Между другото, година и половина живях в Виена. Научих се малко да разбирам тамошния немски-австрийски. Не го научих, защото контактувах само с гърци. Но ми казаха, когато ходиш някъде по улицата ли се случи някакво спречкване с тебе, без да искаш някой го бутнеш в автобуса, трябва да се извиняваш. Задължително тук така е прието. Опа, не върши работа. Не. Трябва да казваш Entschuldigen. Обаче аз не мога да го запомна, разбираш ли, винаги чуждите езици ги уча с асоциации. Да. И това Entschuldigen ми звучеше като не чули го. Буташ ли, не чули го? Да, и се сблъсках там с някакъв и се обръжам, викам, не чули го? Какво ли не чуваш и бъде? Той, няма проблем. Разбраме човека, разбираш ли? Имам една много яка история. Когато става, тук е много лежерно. Толкова е приятно, можеш да бъде себе си. От другото, ако мога си правиш. Умръзвай от интервюто, който казват, имаш 10 минути и аз искам да кажа всичко и го събирам, го смърцафъцвам със съкръщение и накрая оставам неразбрана. И няма историята за чули го. Това е велика история. Започнах да пея, бях 15 годишна. А верно ли си пропяла на сватба и си тъвикнали да ходиш? На брат ми е на сватбата, да. Моли, певицата, аз ще разказвам тази история, съм набързо, ти ще ми радеш в детайли. Давай. Отишла на сватбата на брат си, певица нема, и нашата че седи там, лови микрофона по едно време, по-натам в сватбата, почва да пее, и накрая бенда я вика да й пее. Да. Бенда казва, ела да си ни вокалистка. Да. Тя е дете. Истинска ли е тази история? Истинска е, съвсем истинска. И след това заминаваш за Австрия да пееш като Анна Мария? На 19, на 18 бях в Швейцария. Искам да кажа, се разлих, че след това случва, да. Но бях толкова фалшив. Виж, какво имаме тук? Тук съм на 17. Тук бях завършила училище, техникум по механа, електротехника и металургия, работех в БТА, продавах сандвичи и вечер ходех да пея в Неголан в Чепинци. Кажи, ти къв си пумпа, леле, майко мио! Кай, честно. Обаче, виж фолка как е заложен в мен. Няма го, погледни. Нямаше Камелия, нямаше Сашка, имаше Кали. Яка съм, бе, виж как позирам. Готина си, готина си. Това тук си на 17, ако заговориш глезе, не загледаме. Не съм се променила, много малко устните са ми по-големи, те така. Те растат с годините. Да, или с хиалурона. Не, с годините растат, бе. Никога не го... Защо да не казвам? Аз ги казвам тия неща на моите хора. Трябва да знаят. Слагала съм си. Не, слагала съм си хиалурон. Обаче някои казват, нали, слага си хиалурон и той се резорбира после. После, да. Да, така е. Резорбира си устата, спира да ти стърчи като на патица. Да. Обаче формата се променя. Ти сам виждаш, че тази форма не е тая. А защо и не стърча като патица? Изглежда добре. Еми, стандарти. Ох, ще стигнем до тях. Моля ти се, там вече ще загмурнем надълбоко, защото аз това моя хип-хоп нищо не имам, само митове знам. И искам некои най-накрая да седне един път истински жена, да седне мъжката и да каже какво става там. Да, аз мога, защото искам не се да страхувам от хейта и защото смятам, че истината е по-важна. Хейт? О, хейт е огромен. Ще дойдат някакви хора, ще кажат, не разказвай. Да, някои хора си мислят, че аз плюя по чалгата, че се отвърлям от нещо, което ме е хранило от 30 години. Изобщо не е така. Ми не, аз плюя по начина, по който се интерпретира музиката към настоящия момент и не плюя феновете, да, точно, да. А плюя самия модел на работа. Даже не мога да ти конкретизирам изпълнител, ясно, защото той е в кюпа. Да. Ще ти кажа, в една каса с лайна, като капна една капка мед, ще усетиш ли? Е.
А в една каца смет, ако капнеш една капка лайно, ще ядеш ли от кацата смет? Кофа с лайна става. Да, същата работа, разбираш ли. Няма, аз мисля, че за тези неща трябва да се говори, трябва да се говори смело, трябва да се говори аргументирано, трябва да се превеждат факти към това, което казваш, и да се търси някаква промяна, защото поп-фолк стила не е лош. Защото публиката, поп-фолк публиката е толерантна и е многобройна и заслужава да получава качествена и истинска музика. И когато аз възруптах срещу пластмасовия начин на поднасяне и на всичко в този стил към момента, това не е било така, те си помислиха, че ги обиждам тях, че плюя феновете. Няма такова нещо, не ги плюя, напротив, аз ги харесвам, аз ги обичам, това с хора, които са ме хранили, макар че моите фенове, поп-фолк фенове, си гледат децата, лекуват си кръста, колената, те са възрастни хора, те отдавна не ходят по клубове, така че може би гнева на младите поп-фолк фенове е основателен. Той е гнева на младите. Да, гнева. Той не е затова си тръгвам от този стил, защото няма какво да им дам повече, разбираш ли. Ако имам, да, бих им го дала, но не е там, където в момента го потребява. А усещаш ли, че някой е казал, Кали, ти тръгваш в друга посока, благодарим ти? Да, има и такива. Ето, това не искам са да никак малко. Ето, това не искам да чуя, че казваш. Че някой от тях казват, Кали, ние ще слушаме и там, благодаря ти за това, което ни даде. Да слушаме като поп-фолк. Да. Защото то е лесно сега да кажеш, тя това какво се обяснява. Ама пък, нема ли за всичките тия хитове, колко само се не знае, сигурно 60 кусор клипа и песни, некой да каже, ей, мерси бе. Ами... Мерси за 4-4-2, мерси за... Не, точно такива няма, дето да кажат, благодарим ти за това, защото и до ден днешен друсът на 4-4-2. А кючеци. Бем хикс, бе. Аре, чакай да ти доразкажа смешна история от началото на моята певческа кариера и взехаме тия музиканти от сватбата на брат ми. Аз бях безумно фалшива, но явно са намерили някакъв талант в мене. Наистина бях фалшива човек. Аз слушах брат ми, има видеокасета от сватбата си, слушах се, жал ми беше като слушам. Е, да, но сигурно имам много енергия. Разбираш ли, това е... Не бе, някакво куцо пиле. Приличах на пилето от улица Сезам. Жълтото. Да, с една жълта блуза и една ластична поличка и черен фигурален чурпогашник и гледам, е така, топо. Не. Явно са усетили нещо в мен, което ги е привлекло. Има някой там имал днюх. Явно, виж да. Какво стана? Някой Милко Калъджиев имал там. Примерно. Той нали там се бие в градите, че открива. Не, по-скоро имаше кът на певици. А, да. Боже, и така да е било. Да, имаше кът на певици и трябва нещо. Може би имах добра фигурка и сладка съм всякво. Да, имам спорт. Давай по история. И то оркестър, ние ходихме с един син москвич 12 по участие. Велики бяха! Казвам ти, велики. Да. Помниш ли аромата на този москвич? Те имаха един същия аромат, значи, същия москвич. Аз съм работила през по-голямата част от живота си с цигани, роми или там, да. Не знам как да ги нарека, за да не се обидат, но аз уважавам тези хора, защото те са положили основата на певческата ми кариера. Ако не бяха те, аз днеска нямаше седа на този стол, нямаше да направя този прекрасен концерт, който не знам дали ще дойдеш да го видиш и да го чуеш, но много си заслужава. Истински се надявам да получи добър отзвук и да продължа да го правя. Да представя същия този концерт. Сега ще ти разкажа, веднага имам идея за следващ. Добре. Да пътувахме в този москвич от София в Негован или в Чепинци, пътувахме или в Етрополе. В София още не може да се позиционирам, защото нямам то, не съм толкова популярна. Да. А какво нямаше правите? И Сашка Вас. Пеехме си сръбска музика, то такова слуша. И... Сръбете, бате. Знаеш как пътувахме? Те бяха петима от Абесиния. Да. Китариста ми работеше в Коцемето през деня, акордеониста ми изчукваше автомобили, автотеникиджия, Ванчо къде работеше в Кремиковци цигулара. Въобще всеки си имаше някаква работа през деня. Да. И пътувахме на гъчкани в Москвича. Майка ми как ме даваше на тия хора? Вика, само ми я върнете, вика, защото ще ви оттрепам, ще ви намеря, ще ви избия. Пътувахме, взимахме по 80 лева. Иха, що бе това... На вечер, това когато да хората взимаха 120. И започваме в първото заведение, работа никога няма забравя. Ама вие целият оркестър 80? Да. А, това е друго. Не бе, на човек, как целият? Целият оркестър, аз съм в това, просто заедно сме пътували. Стигаме в Негован. Да, е такъв. Мохера, вате. Да, синичък. Азълъка. Мощен. Знаеш какво е съкръщението на азълъка?
Не. Ах, защо ли те купих? А, за лъкъв москвича. Да, може. И какво правите, ви пътувате? И стигаме в заведението и от първото заведение ни изгониха, защото аз пея много фалшиво. Аз ти казах. Да, бе. Да, бе. А, аз се обличам официално, шия си специална блуза от плат, деца шият и органите. С буфан ръкав, тук една кордела. И викам, някаката работа изгониха, ни че пея фалшиво. Отидохме на второ заведение. Това там... не те е сломило, така ли? А? Това не те е сломило. Как ще ме сломи? Аз знаех, че мога да пея правилно. Просто ми беше трудно да контролирам тази мощ, ето тук. Да, да. Декарам кире и се пей в тази тоналност. Да. И така обикаляхме второ заведение. Идваха при мене пияни хора. Пожадай, когато на Дунав се мръкне от весна змиянац. Аз викам, та песен. Това не го знам. Отзад колегите викат, давай, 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 давай нещо, бързичко. И това са един от големите уроци, който Ванчо Бог да го прости, акордеониста ми, който е баща на един от добрите композитори в поп-фолка, Спас Лазаров, ме е научил. Отиваме в една кръчма да пеем и ме изпращат. Напред ме викат, нали, поръчка, и аз отивам, той ми дава човека 5 лева и казва, изпей ми Рик Семня за Аргия Кали. Риксъм, майко, Рик Семя Зария Кали. Хвърли един щастлив заре в превод. Да. Тогава не знаех. Добре. Какво означава и аз. Викам, аз не знам тази песен. 5 лева бяха много пари. Да. И се връщам при акордеонист. Той свири, вика, що не взе парите? Я викам, защото не знам тази песен. Той казва, сега ще науча как стават работите. Хващаме за ръката. Водиме на масата и казва... Извинете, колешката е нова. Той свири през това време. Свири през това време. Колешката е нова. Коя песен искате да Рих Семя за Рияка или пиан, нали? И нашия курнист, той ни я знае. Да. Вика, я малко ми запейте, че съм я забрал голям репертуар. Докато свири, да. Човече. Уникален. Да. И той запява, той си намира тук, да, хармонически футре, как стоят нещата. Те са в линия песните, да, знаеш. Като тръгнеш в един лад, няма къде да върнеш. Да. И се връщам, той как, гледай сега. Почваш да пееш това, което се чува като мелодик. Да. Казваш всичко, което се сетиш, само че да завършва на ос, за да звучи гръцки. Да. И от време на време казваш фразата, която той ти е казал. Рих се мя за Рияка Ли и почвата. И телешко саламо си кисело с млеко с Рих се мя за Рияка Ли. Пич, тоф негован да не мислиш, че знае гръцки, да, 1995 година. Когато е седял, ти го виждаш. Значи, да, ромите, особено музикантите, са страшни психолози, човек. Да, 95-та година ти си живял до него време в комунизъм. Знаеш, че тогава виждаш го човека, преценяваш го. Преценяш го, ако искаш, да, коя е по-правилната. Преценя. А, добре. Преценям. Не преценяваш. Преценяваш го на колко години, виждаш го, че е някъде на 30-35-та, от той живя в комунизма, тогава не се излизаше извън град. Няма откъде знае гръцки. Да. Не прилича на грък. Така че мога да ги шешардисваш колкото искаш. Психология е. Това е чудесен решение, човек, което трябва да се вземе. Бог да го прости. За стотни. За стотни. Между другото, колко човек се побирахте в това москвич, да ти кажа една история? 6 човека в москвича. Аз не бях в багажника, нагъчкахме се отзад. Отзад 4 дома отпред. Да, да. Служи сега така една история. Дядо ми има... Сега тая, гледа много прасета. Някога, сега не. И имаме един мъжко прасе, нерес му викаме ние. Има нерес, нереза сигурно 200 и кусор кила. И толкова, той е възрастен, толкова див, че съм тръгнали бивни като на... като на... истински глиган. Да, като глиган. Абе, див, но по край него не мога пристъпиш. Като пристъпиш, той ще щупи вратата, 200 кила, 2 метра и нещо прасе. Мога ти опиша. То за горила това, бе. Годзила, бе, бе. Огромно. Тъжаците му е такива. Мощно. Бе, мани. Ще го продаваме. Това нещо, ние не мога го изкараме от кочината, защото става просто за звяр. И ние сме... 4 мъже не мога да изкараме това от кочината. Викам, какво ще правим, какво ще правим, ни цигани ще дойдат да го купат. И идват циганите, спират отпред пред фермата и спират с една жигула. И ние ги гледаме тия и викаме, с какво ще карате нереза? Е, с жигулата. А викам, вие сте трима, това прасе е 200 кила и мога убие глудница вълци. Вие сте трима циганина и къде ще турите това прасе толкова колко колата? Значи искам да знаеш, че те имат някаква наистина психология, някаква страшна магия. Към това да прибират неща на места, на които не имаме мястото. Примерно 6 човека в Томосквич. Дойдеха тия пичове,
един я застана до прасето, ние му викаме, ей, бегай оттам. Виж, бегай, това ще изяде. А той налита да хапе прасето, ужасно прасе, човек. Буклух голям беше това прасе. Ей, то застана до прасето и чуш, само му штръкна и прасето заспа. И аз викам, копале, как го направи това? Това прасе го има 15 години и съм го виждал да спи. То постоянно иска да той ядеше тухли. Истински тухли, то ги яде. И ги дъвче. Не сте му давали калци на животното. Канти застана то от цигани, само го погледна, приспа прасето. Фанаха прасето, с две движения го завреха в задната седалка. 200 кила прасе, невъзможно. Завреха го, мани ми един седнал, от една стана другия от другата. Предната седалка празна. Викам, вие за какво седете тук? Викам, ей, това ще се събудиш, ви убие. Викам, нека по пет ще умрете. Няма ява, знаеш колко сме прекарали такива. Викам, добре, качиха го вътре в жигулата, човек, то по-големо от жигулата. Качиха го в жигулата, един фана задните крака, другия муцуната и тръгнаха напред. Викам, тия ако не умрат утре, ако няма новина, увратва вестника конкурент. Трима цигани са изедени от прасе. Ей, не. Плюс жигулата. Да, нищо им нямаше. Нищо, обадиха се, ние сме пристигнали. Викам, как сте пристигнали? Вие знаете, че прекарахте Годзила в жигулата, кощо. Но наистина там имат, те имат нещо има в тия хора. Това сега, ако е било в днешно време, направиш една снимка, не смятай колко лайкове ще събереш. Аз не знам това прасе, как ви знаете, те отвориха прозорци, то беше чудо. Вкараха го с две движения. Ние не мога да го изкараме 17 години от тази кочина. Тие го вкара за движение. Знаеш ли, истината е, че аз, понеже и аз за коне, да. Истината е, че животните усещат, когато те е страх. Когато за да си подчини едно животно, трябва да покажеш, че ти си шефа. Ако вие сте се страхували това от това прасе, няма как да стане. Те... То ручеше като тигър. Не е да като прасе, да грухти. То беше тигър. Не е така, тигър казвам за разплод, ти. Казвам. Циганите не ги е страх от тази работа. Те и от диви коне не ги е страх. В смисъл неопитомени жеребци, нескупени. Чудо са. Те, много ги бива. Ти какво викаш? Ти викаш, че не ги е страх от пияни хора в Мадан. А което, нали? Не, не ги е страх. Мадан сме имали страшни концерти. Там е много хубаво. Много е различно всичко. Абе, добре, ти как се появи БМК в живота ти? За хората, които не знаят БМК, за зрителите, това не е свързано с БМХ. Да. От БМХ, после в БМК, българска музикална компания, там начало е Слави, да кажем. Да. Може ли така да кажеш? Да, може. Беше. Да, да, да. По това беше, време. Ние говорим за времето, в което ти появяваш. Аз много истории имам да ти разказвам. Това значи ли, че той е бил продуцент? Да. Аха. Истински. Единствения в България, по начина, по който трябва да се продуцира музика, той го правеше по този начин, по който се случват нещата навън. Адмирираш го така, браво! Това е... Когато говорим за продуцент, това означава човек, който да може да направи продукт, който публиката да потребява. Разкажи. Правенето на продукт става с инвестирането на средства в нещо, в което вярваш, нещо, което ти заставаш и го поглеждаш и кажеш, това нещо ще има този облик, ще се казва така, се позиционира пред тая публика с тая опаковка. И му даваш всичко. Песни, текст, визия, участия. И знаеш ли какъв процент взимаш от всичкото това, което прави? По време на БМК? Да. Не. 15%. А се грижи за изграждането на образа ти, кариерата образ, и песента? От до. От А до Я. 15% малко, много колко е за зрителя това? Това е много малко. От днешно време се плащат 50-80% на музикалните компании. 80% остава за музикалната компания? Не, да. 20% за изпълнителя. Има и такива случаи. Има такива договори? О, да. Робство? О, да. Само, че знаеш колко е проста математиката. 20% от 2000 лева хонорар, 2000 лева 200. Хонорар е 200, нали? Да, 420%. Ново име, лъскав продукт, налагаш го много, имаш медия и възможност и канали, по които да го направиш популярно това нещо, нали? Uh-huh. Продукта. Uh-huh. Ти докарва между 10 и 15 участия, клубовете те купуват, щото си ефтина, те така или иначе са пълни петък и събота. По-добре да дадат по-малко пари. Да. И, значи, 10 участия по 200 лева, колко брат? По 400, защото на 2000 лева 20%. А, 400, е... колко да. Са? 4000. А, така, 15? Ен... 6000 лева, да. Нали? Да. Ако си от Сосурлево, каква заплата ще вземеш и да, къде да, ще работиш? Да. Така че те не се изживяват като роби, а се изживяват като звезди и разполагат с добри средства искаш на фона кажеш, на... Искаш да ми кажеш, ма това са за нови, това са те, които се налагат в началото на компанията. Да, след това хонорара фръква нагоре и но променя ли се музикалната договори? Компания... Не, музикалната компания няма нищо против да те продава
пак, защото си търсен нов и налагаш стандартите, които потребяват жанъра съответния. Да. Не говоря само за поп-фолк, говоря ти като цяло. И музикалната компания няма нищо против да те продава повече, взимайки повече пари от тебе. Даже да. По-малко ще продава някой, с който има по-договор, за който взима по-малко процент. Това означава ли, че тази компания, която взима 80% за това нещо, извършва дейността, която извършва БМК? Значи не. Ли, че ти прави песните, продукта? Доколкото на някой знам, да, на да. Някой не. Зависи така? Как се договорят. Ами, защото някои са толкова амбицирани, бездарни и амбицирани, че са готови да си направят абсолютно всичко сами, само и само да се появят на сцената и да опитат по този начин. А защо имаме компания тогава? За да ги популяризира, за да ползва каналите. Затова аз винаги, когато съм работила в музикална компания, съм била благодарна както и за канала като телевизия. Телевизионния канал, да. Отдела им за връзки с обществеността. Менеджирането. Да, да. Защото те контактуват с всички собственици заведения, които аз няма как да знам. Booking. И са ми уреждали. Да, участие. Благодарна съм била. Окей, това какъв договор съм подписала. Никой не ме е карал на сила, да. Никой не ми е опирал пистолет в главата. Това са мои избори. Да. Била ми е окей, бачкала съм, благодарна съм. Чао, чао. Но грижи ли се компанията за поп-фолк изпълнителя? Да му направи песен, ако той не може да си. Зависи направи. Как се договориш. Аз не мога да кажа за другите какво е, защото не знам. Да, естествено. Конкретно за тези неща, говоря за себе си, аз съм си ги правила нещата. В смисъл, плащала съм си аз нещата. Дълги години, след това съм, когато ми стана трудно, помолих да поемат половината от разхода, както аз съм, да. Както им плащам половината от участието. И те са го правили, никакъв проблем. Демек, ти си ходила на студио, ти си плащаш студиото. Ти си намираш композитор, плащаш много композитора. Дълги години. Това си правил ти? Да. И дойде един момент, в който разбрах, че 90% от изпълнителите са се договорили да им се плаща част от продукцията, само аз не съм викаме, чакай да питам поне. Питах да. И не ми беше отказано. Поискай, ще ти бъде даден. Да, така е. Това значи, че ти създаваш целият продукт и имаш договор с телевизия, според мен. Ми, не съм го гледал от тази страна, пък и да ти кажа... Факт, остава съм го всичкото това нещо назад. В ние миналото, не казваме, че е грешка. Просто питам, защото ми е интересно как функционира, понеже аз знам в хип-хопа как функционира. Защото когато беше при Слави Трифонов, за мен това беше най-логичният начин за продуциране. Правиш продукта, пускаш го на участие, тъй като участията са свързани с това да не спиш нощно време. Риска е изцяло върху тебе, като човешки продукт. И... всичките щети са за тебе, не са за музикалната компания, затова е нормално да. Ти да вземеш по-голяма част от този хонорар. Както аз съм казвала едно време, когато нямах договор с нито една музикална компания и значи, всички, които ни слушат, много ми е важно да разберат, че всичко това, което казвам е под някаква форма на шега иска за мие, не е буквално да го приемете и да си мислите, че е така. Та, пея в някакво заведение и собствениците на заведението на края на вечерта викат: сега ще вземем процент от бакшиша. Собствениците на заведението? Да, това беше... Ти се бърка с бакшиша? Порочна практика едно време. Преди 20 години. Стига, бе. Да. И ще кажа, що започна. И казва, дай ми процент от бакшиша си. И аз казвам, не. Аз процент от бакшиша си няма да ти дам. Ще отидеш едно на маса, да ти бръкнат в твоя задник и оттам ще си вземеш пари, ако искаш. Не, да. Че някой ми е бъркал в задника, но така изглеждат нещата. Ти ходиш на някаква маса, на някакви пияни хора се разправяш с тях, пееш им, на кларинетиста, така. Като да му сложат пари в кларинета, зъбите му удрят. Много е неприятно. Разбираш ли, ти носиш щети от целият този труд, някой да ти каже, дай процент. Ма я се разкара, от тук какъв процент ще ти дам? Два шамара ще дам. Да, съм разбивала малко заведения. Верно? Да. Разбивала си заведения? Да. Как се разбива заведение, Кали? С посуда. Трошиш? В да стените, не е било гръцки стени... бар? Не, в стените, за да има така, за щета. Ремонт. Да. За да има щета. Да. Ядоса ли сте заведение си фърлява по стените? Да, и съм си тръгвала в... много истории имам, аз ти не мога да се бъреш в едно предаване. Е, добре, разкажи ми ги какво. Значи, в едно такова заведение столично и идва нова година и ние работим на 7 лева хонорар. Това е преди стана Кали. Да. 7 лева хонорар и аз казвам, хубаво, нова година е, дайте ни 15 лева. Да. Двойно, нали? Да. За 15 лева ще свирите не до 1 часа, ми до 3. Тогава така беше. И аз, така ли... Хубаво, добре, идва нова година, започва купона, да.
музикантите свират, диджея пуска, диджея пускаше много малко, тогава повече свираше живата банда. Да. И аз отивам в офисчето, отстрани имахме една стаичка. Да. Хубава стая беше, там отиваха и за офиса на шефа. И кухнята, и беше голямо помещение, и беше ни сервирана така новогодишна вечеря. Аз сега, тъй като тя няма ли да пее? Към не. Точно в този момент няма да пея, малко ще пина. Пинах си и каквото имаше чинии пред мен и всичко в стената, е така фризбите. Да. С храната, да. Какво правиш? Викаме ми, правя си купон, викам. Нова година. Страк! Да, обаче бях много яка. Аз в началото пеех фалшиво, но после станах много яка. И където пеех, е така ставаш. Нали? Хората ме канаха да откривам заведения. Просто, защото да. Накъдем съм им. Разбираш, и канахме. Да, откривам заведението, след това си взимат да. Си друга банда. Аз имам постоянна работа в някой клуб. Ти си урисница, бе. Да. Урисница. Да, на купона. Много голяма купонджийка бях. Аз това ти казвам, че това е една от причините да си тръгна сега от стила. Защото не ги упреквам. Може би това е съвременния начин на забавление. Може би те наистина се забавляват. Но за мен това не е забава. За мен това е супер изкуствено да се усмихнеш само когато си правиш селфи и през останалото време да гледаш. Не дейте, защото назолабиалните силно се задълбочават от това. Вижте, моето като. Аз не е. Значи, на теб ти прави впечатление това. Да. И не ме прави впечатление, че така усмихват стоят. Се само за да... Да. И да. Събират се за групова снимка. Да. Штрак. И след това си взима телефона. И всички взима телефона, така на маса. Глед съм. Да. Да, с цигарата, да. Глед съм. Да. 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 Върно е така. И някой, ако случайно пък я хареса, защото може пък да... Те са готини мацки. Ако случайно стават я хареса... Стават само за ебане, моля ти се... И прави така... Ама ти си дала днеска 200 лева, за да те харесат. Не се прави на недостъпна. Да. Разбираш ли? Да. И аз, когато се кача на сцената едно време, хората пееха с мен, хората се забавляваха с мен. Гледаха това, нали? Хората плачеха. Хората се биеха след това. А сега снимки... И от време на време секс в туалетната. И то е па един секс. Ми не знам, не съм стигала до там. Ми това нищо не е ставало, ама... И на мен ми прави впечатление, че е скучно. Скучно е. Аз тук искам широко. Голяма скоба да отворим. Като съм ходил на чалга партията, да. Съм видял това. Имам щастието в момента, и Дули е всяка вечер с нас, имам щастието в момента на нашите купони да не е така. Да са така, ама да скачат, не... да викат, да забавляват, да танцуват, концерт, да не се бият. И може би се това, няма значение. Но това, което и ти си видял, и аз съм видял, в мене това е нещо, което му отблъсква, но дали поп-фолка го създава това? Май да. Как ще то го... си е цяла култура, бе, човек. Значи, откъде дойде тази култура? От интернет пространството, от Инстаграм, от Фейсбук. Ама има преди интернет, бе, кали? Ема той не култивираш по този начин. А как? Давай сега. Когато пеехме Камелия, Сашо Рома, нас, Софи Маринова, тя сега е актуална много, слава богу. Те, старите изпълнители, когато ходехме по участие, хората пееха с нас, не това ти казвам, пееха, играеха хора. Не играеха, танцуваха хора. Да. Танцуваха хора, вървяха бавни песни, собственика на заведението не беше да казва: давай бързо, що бързо, бе, човек, толкова красиви балади има в поп-фолка, толкова особено... издържани, красив текст, толкова докосващи. Това вашето със Сашо е убийство. Балканската... Сто път съм рвала тази. Аз винаги съм казвала, че средата интонира. На това, казвам. Което правим. Ние живеем на Балканите. Тук нещата да. Звучат по този начин. Трябва да имаш малко етно елемент, малко балканско звучене в музиката, която правиш, за да стигне до твоята си публика. А пък дори да искаш да представиш музиката си извън пределите на България, ти не можеш да ходиш да плашиш американците с американска музика. Музика, да. Испанците с испанска. Трябва да носиш нещо от тук. Натам. А иначе за какво излиза? За пари. Да. Точно поради тази причина BM Higgs Band формата, в който е в момента, аз съм супер щастлива и съм най-големия късметлия на света да събера хора, не водени от комерциални цели, а водени от музиката. Лоша ли е комерциалната цел? Не, прекрасна е. Много е готино, когато музиката, която вълнува душата ти и сърцето ти, ти носи и пари. Дълги години поп-фолка за мен беше това.
Но дойде време, в което аз не съм конкурентно способна, аз изпадам от клона, защото отказвам да правя музика такава, каквато правят в момента, която е хит. Това ще да кажа, това ти можеш да го направиш. Не ми харесва. Ама тя по-скоро е отпаднала от тебе. Може и така да се каже. Ама не ти от нея. Много някак си ми се допуши. Всеки път казвам, няма да пуша в ефир, за да не възпитавам поколението. Абе, какъв ефир е това, бе? Ефирно? Няма ли ефир, бе? Няма ефир тук. Абе, как да няма ефир? Гледате в Майами, ни се обади другата... Здравей, специално за моите хора в Майами. Пиарка Ани Хаваджиян в момента там и казва, че хората в... В Майами. Кабел на линемата, бе. Флорида гледат Тото и капките. Да са живи и здрави, а когато Тото е в капките, представи си тогава какво става. Искам само да те питам рейтинга. Неща, които са наистина фундаментални за мене. И аз съм за пръв път имам възможността в живота си да поговоря с човек от този стил и той да бъде откровен с мен, защото Фики ми е бил на гости, той ми е приятел. Не знам дали са били откровени. Благодаря. Искам сега честно да ми кажеш. Има ли от тези митове, които се говорят за поп-фолк изпълнителките, истина в тях и не ми казвай конкретно, за някой конкретно има? Конкретно за кой? Аби, не, кой за кой мит? За кой мит? За кой мит? Всичките са мити. Много важно да са мити. Ей, това не може да бъде доказано. Да, по дискотеките сложно. А, така. За какво говориш конкретно? За консумация? За секс въпрос. Благодаря ти за този въпрос. Да. Еми нещо, питаш митове. Да, това са митове, които никога никой всеки избягва като пчела. За това нещо е глупаво да казваш твърдение, ако не си свидетел на нещо и ако не мога да ти извада в телефона си снимка да ти покажа, че някой е правил секс с някой. Свидетел ли си? Не. Добре. Обаче съм потърпевша. Не думай. Да, не съм правила секс за пари. Не, някой човек, който е правил така с други... Пея в заведението и отивам на една маса и пее, и човек се протяга ето така. И ми дава парички и аз ги слагам, нали? Те слагат така около микрофона, да. Не ги гледам. Аз когато пея в клубове до преди, нали, да спра да пея в клубове, винаги съм гледала да забавлявам цялостната публика в клуба, не конкретно някой, маса, който дава пари. Да, ако някой дава пари, отивам, взимам му парите и му казвам, благодаря ти много, не мога да остана при теб, ще се върна след малко. Разбира не съм се. От тия, дето да седат при него до откат да му събера всичките пари, абсурд. Виждал съм го. О, криме. Да. Тия бели обувки, па на какво са се приличили? Да, бе, лети. И отивам и той ми слага едни парички в ръката и аз не ги поглеждам, изпявам си, защото ме извикаха. Нали, отиди там да поздравиш еди кой си. Да. Изпях една песен, тръгвам обратно към сцената, викам, че бе, колко съм взел, голям 500 евро. Викам, мали, трябва да се върна за още песни. Аз искам много мраз да взема на хората парите без да си свърша работата, макар че има обратни твърдения за мен, но не е така, те злословят по моя адрес. Да. Винаги ще кажа някой нещо. Бащата на второто ми дете така твърди. Каза, ти ме обра и не се върна да ми изпееш песните. Това, когато сте се видяли за първи път? Аз сигурно за първи път съм го видяла. Той може би ме е виждал много пъти. Да. И връщам се при този човек и казвам, господине, благодаря ви много за това, което сте ми дал, но не мога да остана при вас на масата да пея непрекъснато. Да. Ще дойде след малко, нека да забавлявам и другите гости. Той казва, добре, и ми подава втора банкнота. Взимам я, тръгвам пак към се, още 500 евро. Викам, гледай, какво да, нещо. Да, другарю. Повъртях, попях, пак отидох при него, задържах 2-3 песни. И той бум, още 500 евро. И бат, 1500 евро. Да, и стои до мен един сервитьор, викам, човек, аз когато съм работил в клубовете, работя с собствениците, с персонала. За мен е важно те да могат да избият моя хонорар, защото не е малък. Абсолютно, трябва да изкарат пари. Гледам каква е консумацията, склонна съм да направя отстъпка, ако виждам, че консумацията ми. Това са 30 години опит, разбираш ли? Да. И викам на сервитьора, пич, то ще има ли пари, си плати сметка, защото викам, гледай, какво ми даде. Да. И той вика... ти не видиш какво пие, бе? И аз си, какво пие? И той вика синьо Джони. Тогава разбрах колко е скъпо синьото Джони, 1500 лева бутилката, примерно. Да. Тук имахме едно, изпихме го като вода. Аз го пия с мед. От тогава знам за синьото Джони. Нали, той вика спокойно, бе, той е баровец, давай пей. Да. Викам сега колко и да пея, не мога да остана тук дълго време. Трябва казах да ти, ти са ми принципите. Да.
Взех си тия 1500, дай ми още 500, станаха 2 и аз викам, извинявам се, ако искате ще ви върна, викам парите, но не мога да остана повече на вашата маса. Не, не, вика, да. Задръж ги един въпрос. 50 хиляди да останеш с мене. Къде? Та вечер. Ама не на масата. Някъде си. На разходка. Аз викам, много си извинявам, ето си ви 2 хиляди евро. Беше ми приятно. Не, не, вика, задръж ги, само те попитах, няма никакъв проблем, вика, просто попитах. Така че, твърде вероятно, това го е. Има. Това сега, ги изкушава, как, как съм... ти от некоя село дойдеш, бутнат батко 50 хиляди и ти казват, айде се разходиме, само си изпият джонито. Не бе, те имат такива хора, де директно си казват, става въпрос за секс. Разбираш ли? Да. Аз предполагам, че той обявил така цифра, защото е знал, че няма да приема. Да, да, да. Да. Ти представяш, да бях казал, да. Да, да, да. Дай кеш да го видя. Да. Няма шанс. Затова смятаме, така, че... че може би някой се е поддал на такова нещо. А... Така. А... Аз го духнах това. А ти да не пушиш, бе? Не, бе. Абе, тука не се пуши. Ще ми се набие в това. Няма такова. Е, тука в изолацията. Моля абе, ти се. Абе, аз имам вкъщи репетиционна, не се набива пушиш нищо. Не. Китариста ми стори пуши. Стори ми се така. Добре, няма пуши, тук не се пуши. Това само да покажа как се прави по клубовете. А, дим машина си донесла. Да, да, да. Тук не се пуши, внимавай, моля те, много. Да. Така че имало това нещо, със сигурност го има и със сигурност не е лъжа, че всяка жена, не е само поп-фолк певицата, но тя е с плюсове, да, да, известната жена, да, търси мъж, който да може да се грижи за нея, финансово обезпечен. И в това няма нищо лошо. Така и в природата. Женската лъвица избира по-силния мъжкар, не избира по-слабия. По-силния мъжкар при лъвовете може да я защити прайда, може да я защити нея, може да я дари с поколение. Слабия изчезва. Същото и в живота. Хората спрямо техните потребности, да им задоволи потребностите. Любимия масло на всички. Да ги нарани, да ги напои, да има покрив над главата. Чак после идва любовта. Чак после идват целите и духовното. Кажи при някой. При някой. Добре, окей. Okay. Защото... Ами ви сега, аз не съм имала този проблем, защото от 15 годишна се храна сама, имам си покрив над главата. Сина ми е на 2 и вече се храни сам. Вече силно, сам яде. Силно влюбена съм, чувството ми за любов е винаги удовлетворено в мене. Това така е, че за това имам духовни потребности, те са свързани с новия ми проект. Затова направих музика, която става за 9 часа вечерта, става да си я пусне сутрин, докато си пиеш кафето. Повлияна ли си от някой? Да, повлияна съм много от BM Higgs Band, каквито са в момента. Заведох ги децата ли? А, какви са готини. Казвам една история, велика история. Давай. Много набързо. За големия ми син. Да. Пушиш ли? Не, не се пуши тук. Той пуши. А. Ние сме на... Така, сега ще кажа, ние сме на брадъра, там е и какво си на финал. Мисля, че... Да, и си говориме ние с нея. Отзад нещо. А, най-вероятно аз бех излезнал да пуша. Па тя беше там отвънка. Вода пиеше, да. И аз се да пуша. И идва Кали, то-то-то. Аз викам, ей, Кали, ей, какво се почваме да си говорим там отзад в едни... Не се тая. Тя казва, слушай, какво? Сина ми е рапър. И аз викам, да, бе. Как рапър, бе? Спомних си. И тя казва, сина ми е рапър, сега ще пусна песни. Так и извади ми, пусна песни на Жоро Първи. Леле, ти си... Какво ми, бе? Е, не, бе, тя всеки ден Кали ми пуска песни. То е много трудно да го запомна. Жоро Първи. Да, така че специални да, поздрави за Жоро Първи. Бате, не знам дали правиш още рап. Не, Жоро Първи е... Ще много... ме ще кака песни, не. Жоро Първи е много як пич, много странен човек. Много не като всички останали 22 годишни момчета, защото той само май месец, че стана 22. Жоро прави трап. Измисля си текстовете сам. А, така. Текстовете му са много яки. Моли намерим такова да чуем? Можем, да. Маре, можем, Жоре. Та Жорето направи със Светлио Къслев. Това парче е Жоро Първи. А, да. С нашия Къслев. Той да. Пък е на нашия бенд. Ще е как композитор. Може бе, и такъв е. И такъв е. Маестро е, маестрът.
Майството на нашия Бенте Къслев. Направи много яки неща и той си ги държи само в телефона. Пише си текстове на английски. Ме ми харесаха, щом съм запомнил, че си ми го пускала. Аз запомних и име, всичко съм запомнил. Жоро, първи. Аз имам тук в телефона после мога. Няма да пускаме, защото не знаем, той мога път да ни иска. Мани, не дей. Той не иска, знаеш ли, освен това рисува много яко, чете книги на книжен носител, забавлява се ходейки в гората, боси, буксирайки се, връзва си хамаци. Аре! В гората, ляга харесвам, си, Жор. Чете си. Обаче, когато най-якото му е, че тембър му е много, много готин, плътен, да, и разпознаваем, да, и много става за тази музика. Не иска. И Атешкан Таофиков наскоро ми каза, знаеш ли, що не иска? И аз казвам, защо? И той, защото ти си му майка и той не иска да бъде разпознаван чрез тебе, а заради себе си. Сега дори на концерта го поканих да направят нещо с Скилър. Китариста ми е Атешкан. Атешкан Таофиков. Знаеш кой е? Да. Знам. Затова те питам, защото той може и да е имал такава драма, но успешно е премината. Може. Мирна праха му, че го споменаваме. Това е баща му на Денис Таофиков. Така че Денис също не правеше музика. Той си пееше на лайв стримове. И се забавляваше, докато, нали, не го откри Ники и му предложи да занимава сериозно. Така че това, което той ти е казал за Жора, може да е много логично, защото аз тогава, когато Денис тръгна, знаех на кой син. И точно си помислих, викам, Шантал, баща ти не е случайен. Нали, и да започнеш да правиш музика, това е голяма сянка. Да, обаче знаеш ли какво се случи? Браво на... Казват бащата на Денис, а не сега сина на Атешкан. Еми това може само да го кара да се гордее. Много, така че има за това да много. Си майката на Жор. Еми не иска това дете да стигне до публиката. Надявам се някой ден да го преодолее това в себе си и да си им казвам, знаеш колко пари ще правиш, бе, човек, ти си разпознаваем. Това е нещо много хубаво, което каза. Не иска. Ще развенчаваме лимита. Пред моята аудитория, защото може би той е развенчан, да. Но пред моята аудитория ще развенчаваме лимита, че музикант къща не храни. Разбира се, как да не храни. Добре. Тия всичките аз съм ги изхранила. Тук виждаме, Жоро, Александър и Марк. Да. Марк, исках и аз исках Доминик, мой син Доминик, да се казва Марк, но не стигнахме до консенсус. Знаеш ли, те са избирани имената им, аз винаги смятам, че името е нещо, което ти го носиш цял живот. Да, така, да. Всички го използват. Mm-hmm. Трябва нещо, което да звучи яко и готино. Георги се казва Георги Иванов Димитров. Не може да се казва Патрик Иванов Димитров, защото не стои. Mm-hmm. Той се казва Георги Иван и Димитър, три в едно човек. Да, да, и Георги Димитров, мавзолея, нали? Да. Къв ще да е, може да е бил диктатор, Георги може Димитров, да е бил всякакъв, обаче е бил лидер. Факт, имало качества. Марк Антон и виждаме тук. Този се казва Марк Антон Краус. Марк Антон Краус. Той да. Как да го кръстиш? Не мога да кръстиш Иван Антон Краус. Да. Трябва да има името да звучи в едно. Да. И пак е на полководец. Този е Александър Владимир Кутин. Всичко си стои на място. Александър е, знаете, Александър Велики. Владимир означава владетел на света. Кутин, ако владее света и си толкова велик като, нали, Александър Велики към днешните времена, би трябвало да имаш парите на Путин. Нали? Руската мишка, да. Тук една буква бърка нещата и няколко нищо. Милиарда, но милиарди, се надявам поне да не е шизофренясал така тежко. Как ти си жестока. Аз съм изрод, да. Това па е убийствено, казвам ти честно. Така се запознахме ние с теб. Big Brother. Big Brother. Ей, аз съм бил Big Brother. И аз бях. Ей, ти си била в Big Brother. Да, ти си била и наскоро. Не бях. В сезона, когато се запознахме, влиза в Big Brother, помниш? 2014 бях в Big Brother. Да, но пак влиза. Не съм влизала, бе. Влизах, да, за да бия бас. Кое, я, ето, виж, че ви влизаш. Еми, да бия оня. Я, доли да видим дали влиза. Ричард. Виж как гледам. Опа, бяга! После аз ще кажа, какво стана, след като ти ми пусна Жоро първи. Ние бяхме отзад в една стаечка, която имаше кетеринг, винце и такива екстри. И там седяхме. Както ще имаме моя концерт, да напомним. Да, точно така. Но влиза в цената на билета. Да, и там се запознахме с теб. Там ти ми пусна Жоро. И аз имам една история, която ще ти разкажа. И искам. Аз набързо. Дай само да видим влизането ти. Ти
моето момче, а не, бе! Да вляза и да ти шибна една тупалица. Добре ли си възпитан ти или си зле възпитан? Мисля, че съм добре възпитан. Ти си изключително зле възпитан човек. И аз те моля да направиш една мъжка постъпка. И тя е да се откажеш от SDI щита си и да напуснеш това предаване. Не мога още една седмица да гледам тъпите ти стратегии, с които унижаваш всяка една жена, която те гледа. Изложи се. И то се изложи на гърба на един пич. Слушахте. Не значи, че ти си права, нали разбираш? Аз съм права и не само аз. Не съм само аз. Цяла България го мисли. Цяла България мисли, че ти си супер жалък. Направо, ако знаеш към днешна дата, колко съм усмирена. Искам да знаеш, че това, което направи тогава, е Vox Populi. В смисъл, вънка нямаше човек, който не го мислеше това. А, да, обаче имаше и хора, които викаха, тапа за ква се те помисли. Те са били на липовон, бе, мани ги тия. Да, да, да. Били на липовон. Да. Тогава... А, и виж какво, аз съм такъв човек, искам да си го кажа, като не винаги подбирам правилните думи, затова не винаги съм правилно разбрана. Ти имам същия проблем. Другия ми проблем е, че хората, които са в кръга около мен, пък аз много бързо допускам хора, сега и тебе те допускам и започвам да се шегувам. И ти разбираш какъв човек съм аз. И аз мисля, че тия, които ме гледат или до които стига, нали, така, до по-широката аудитория, всичко, което казвам, усеща това, което усещаш ти и тук хората около нас, моите приятели, а всъщност е грешка, трябва да се внимава. Затова хората трябва да си имат пиари. Това разбрах, които да ги рамкират, защото колкото и да ми е неприятно, света не е такъв. Ето това разбрах, когато влезнах в Big Brother. Защото аз смятах, че е така. И като влезнах вътре и видях една малка екосистема, в която ти говориш с този, с този, обаче там разбират много различен свят. И разбират съвсем грешно това, което ти си казал. И аз бях такъв, так... не ми казвайте, че е така в живота. Нали? Защото ако е така, аз влезнах на 26, към аз съм живял в много лоша заблуда 26 години. Тогава разбрах, че всъщност не е така. И наистина хората не разбират енергията. Не, не разбират, затова трябва, пак повтарям, пиар. Пиар означава, нали, връзки с, обществен... да. С обществеността. Ви-о да. Ти трябва. Во-о. Во. Во. Е, да, трябва си ти во. Трябва си едно во. И факт, че има много ментета во, както има много ментета гримьори. Знаеш, ние живеем в един супер гаден, лъжлив свят. Излизаш от къщи и всичко е лъжа. Влизаш в магазина, продават ти лъжа. От, гледаш, пускаш си новините, пак лъжа. Отиваш на нощен клуб, лъжа. Избираш си някоя мацка или някой пичляга, ставаш сутринта, лъжа. Да, да, да. Лъжа. Мислиш, да, мислиш си, че Кали пуши цигари. Лъжа. Всичко е една много гадна лъжа. И аз съм много нещастна от този факт. И си казвам, знаеш ли, днеска си купих прах за пране. От, мога ли да ги кажа? Да, бе, да, бе. Plastic Free Life. Добре. Една кутия от неща, които са природосъобразни и няма да навредят на планетата, да. Използвайки ги в машината си. Да, няма да ми мерише яко прането. Да, пере добре. Защото си казвам, ако аз днеска защита планетата, ако аз днеска изляза от къщи и не лъжа, идвайки при тото, казвайки това, което е, може пък някой да закача по себе си. Разбираш ли, има един велик филм «Предай нататък». Да. И ако всеки предаде нататък, нещата ще се случат. Същото и по отношение за войната. Нали, понеже където имам медийни изяви, мен беше супер неудобно да си рекламирам концерта в тези времена. Ама няма как, аз съм певец. Това, с което мога да помогна на този свят, е да му дам нещо по-добро от себе си. Да. А ако мога да те излекувам с песента си и да те накарам да се чувстваш добре, значи съм направил много. Ако го направя за 500 човека на 1 април, значи съм направил много. И казвам, ако ние се възпитаваме в любов и възпитаваме децата си в любов, утре, когато Путин или Байден или Майдан кажат на младите хора, защото войниците са млади хора, отивай и убивай заради моя интерес, ти няма го направиш, ти ще оставиш оръжието на земята и няма да убиеш брат си, защото този човек отсреща може утре да измисли лекарство за рак. Може утре да измисли, че от това мога да черпим енергия и това да не струва много на планетата. Разбираш ли? Аз искам да живея в този свят. И си го права. Моя свят не е голям. Моя свят е от мен до Ива, до тези хора, до тебе, докъдето стига гласа ми, докъдето стига любовта ми, докъдето стигат действията ми.
Колкото по-далеч стига, толкова повече любов давам. Ако не го направя, ако прокламирам омраза, ако хейтя, ето за това казвам, за поп-фолка, нали? Не мраза феновете, нито пичовете и мацките, които го правят тази музика в момента. Просто рай моето и на мен не ми харесва и аз не го потребявам, децит. Да. Ама тя няма работа. Аз ли няма работа? Ти знаеш ли, че аз за 3 месеца съм отказала толкова много пари, да, че направо децата вкъщи ме мразат вече. Вика, ти нормална ли си? Да, обаче, каза в началото, когато ме анонсира откъде черпа енергия. Енергията винаги се черпи от правилното ти обкръжение. Ако ти си обкръжен от вампири, които ти дърпат от енергията и те мачкат, няма къде да стигнеш. Ти ще умреш. Тялото ти, ефирното ти тяло става на дупки, на дупки, на дупки. Ти не може да оцелеш. Ти трябва да си стабилен, защото в живота бури много. Когато до тебе седи човек, който те обича, деца, които те подкрепят, приятели, които те разбират и казват и са ти правилен коректив, така че когато сбъркаш, да ти кажат, бъркаш, не дай, промени го и ти не си някакъв със его. Ама коя си ти, че ми кажеш ли, кой си ти, бе? Взимаш го под внимание, променяш го и го нагласяш така, че да пасне в, нали знаеш, това е вратата, която ще отключи и там ще се отвори ония свят от Аватар филма. Красивия. И тук трябва един ключ да го наместиш правилно да пасне. Когато твоя ключ към твоя хубав свят се намести правилно от хората, които ти казват, не, дай малко наляво, дай малко надясно, се отварят тия врати и живееш в своя си свят. Красив, метафора. Пълен с истини. Не искам да живея в тази лъжа. Не ме кефи, не искам да лъжа никой. Затова не слагам екстеншън, затова не слагам мигли, затова си режа ногтите с ноктурезачка. Не, защото съм мърла, къпа се. Затова казвам на всички, да, имам изкуствени зъби, обаче не са като на туалетна чиния, керамиката е гад и смешните хора, не се ли виждат, бе? То е жалко, бе. Като имаш проблем, аз така имам, не е парадонтоза ми, слаб зъб и се изтрива. Да, просто изтрива. Пък и аз много говоря, както виждаш. Супер е, така и, трябва да. Направиха ми готини зъбки естетически да ми отиват на мен. Да. А не да съм като... Да, направим като кон. Даже знаеш какво си мислях сутринта? Си мислях дали, понеже една, мисля, че една от северните страни беше въвела закон, ако качваш снимка в Инстаграм, нали, или в социалните мрежи, ако е обработена, задължително да пише, че е обработена, иначе ще ти... Това е много добро. Не го ли знаеш? Не, това е много добро. Да. Между другото, ме съм баннали в Инстаграм, не мога качвам от една седмица, така че ако някой се чуи, що не качвам, да се извиня. Еми, во ти трябва, во! Во! Во ти трябва. Дай сега да искам понеже да казах на благо. Ще почна да, понеже аз си правя филтри на снимките, защото сега при неподходяща светлина се виждат някакви неща, които аз не харесвам в себе си на снимка и бих искала да изглеждам добре. И слагам има един филтър там, де натискаш едно glow, мисля, че се казва. Браво. И така е. Бляскай си. No. И мисля да почна да пиша под всяка снимка обработена. Гло. Обработена. Аре да го направиш. Да, ще го направя. Само, че вото сега пак ще вика по мене. Тогава... Обаче... Тогава не пиши на всяка. Не бе, на всяка ще само пиши. Само на тези много си личи. Не, знаеш, или тогава се снимай при подходящо осветление, за да изглеждаш готино. Да, лампи, има и знаеш, никога не съм имала случай, в който хората, като ме видят на живо, да не ме познаят. Да. Даже напротив, казват, на живо си по-готина. По-готина си. Защото фащат вече и излъчването. Точно, да, това е силата. Това е силата на една жена в излъчването. Така че аз мисля да съм пионер в това, да започна да пиша обработено, пък още вото да ме убие. Просто ще внимавам как се снимам. Съгласен съм. Харесвам, няма ще споразвам. И знаеш ли защо? Защото когато качваш снимки, на които се обработваш много, създаваш стандарти у младото поколение, които водят до тежки депресии и до желание да притежаваш неща, които не ти е отредено да притежаваш. И ако не можеш да ги притежаваш, понякога път стигаш до самоубийство, до анорексия, до тежки социални депресии. Това е напълно излишно, защото снимките, които гледат моите хора в страниците на известните, съвсем нямат нищо общо с действителността. Обработено. Да. Ако това... Ти смяташ ли, че това е отговорност, ако пишеш обработено? Огромна. Ако напишеш обработено, смяташ ли, че би намалила риска от това? Да. Айде. Даже трябва да ти кажа, че това може би вото трябва да го обсъда с вото, защото мисля, вото да знае, че това е прекрасна кампания. Аз не мога да участвам, защото моите снимки не са обработени, а аз не мога качвам.
Аз си ги качвам със секоремите, като прасе съм ужасен. Въобще не ме воля, аз съм мъж обаче. Знаеш, че си ги обработвам, защото не мога да си пусна брада. Аз искам точно тук някакви неща да скрия. Това ще е така. Сега вече има варианти това става. Ама това е много яка кампания. Да. Да, както правят в тези се Норвегия, Ирландия, Исландия, там някъде. Това е много яка кампания. Ами, се, според те биха ли се разкрили? А, аз какво го направя? Аз никой няма да се разкрие. Сама ще си остана пак. И пак ти казвам. Ще се разкрият ли? Да, е, това питам. Не, и ще има тапа на кова се прави. Почна да се чуди с какво да ангажира хората. Ами поне ги ангажирам с някаква истина. Да. Е, знаеш ли, има да. Хора, дето казват, нали, там с каците с меда и с фекалиите, вече го изговорихме, но аз ще кажа към коя максима се придържам за стойност. Стойностните неща в живота си. Значи казват, една птичка пролет не прави. Mm-hmm. Така е. Обаче ти ходил ли си на чудните мостове? Не, не съм. Ходил ли си в Дяволското гърло? Ягодинската пещера? В Леденика съм ходил. В Леденика? Супер. Аз съм от Враца. А, така, супер. Четох. Ако си не лечи. Ти си всичките красоти на всичките зали вътре в Леденика, където имам и клип, между другото, един от първите ми. Знаеш от какво са направени? От капчици. Аз за стълкните стълките, да. Значи, какво правят капчиците? Капка, капка. Капка по капка, така че и едничка да съм, сега някой ден ще си издълбая хубаво мястото, където трябва да се хване това, което искам да стигне до хората. Защото аз съм публична личност и нося някаква отговорност, затова не смея да си пуша айкоса така открито, ми пуша си от време на време. Алкохола някак си вече не ми върви грам. Върно ли пушиш, бе? Да, бе, човек. Ама само такива от време на време. Знаеш ли? Айде още един мит да разбием. Много ми харесва. А може да паля една цигара? Тай. О, я? Айде пуши. Еми, ще видим. Аз, между другото, много обичам Ива Екимова. Ние сме много близки приятелки. В момента Ани Халваджиан и Ива Екимова работят заедно с мен. Помагат ми да направя калиграф достъпен за публиката. Те станаха свидетели на моята музика и Ани Халваджиан, която пък съвсем изобщо не съм очаквала да започне работа с Кали предвид предразсъдците на хората. Така. И Ива дойде онзи ден, чу на живо репетицията и каза, Гергано наистина няма аналог. След калиграф следва... Гергано. Да. Защо Гергано? Защо спахме заедно в Big Brother. Иска да ми е по-близко от всички останали. Ти Ивчето, ти си Гергана, така ли? Еми, да ми сте, какво е, нищо не, тя не е Ивчето, тя е Ивайло. Ивайло и Гергана? Да. Ох, златни зайци. Искам да видим нещо. Има една песен, велика песен, между другото, 4-4-2, не знам нито как е писана, какво не, е правена. Не, само да ти кажа за калиграфите, те решиха да застанаха за тази музика, защото тя си заслужава, наистина, факт. И след това, моля ти се да ми разваля настроението. И след това идва, ние приключихме с калиграф, направихме го, на 1 април ще го представим, но веднага започнахме работа по джаз, манго, джаз. Манга. Джаз, манго. Дадено манга. Джаз ще изпише с D-J-A-S. Един S. Един S. Окей. Okay. Което е джаз, си го представи. Манго, с както е то магазина за дрехте манго. Да. И джаз, J-A-Z. Джаз, манго, джаз. Да. А не джаз, манго, джери. Не. Джаз, манго означава отиваме манго. Джаз е джаз течение в музиката. Да, да. И ще правим много яки неща, джаз, които... Джаз, манго, джаз. Да, джаз, манго, джаз. Яко. Затова бях, така се шегувах да се прекръста на манга, защото това е музика, която е насочена към, по-скоро към аудиторията извън нашата страна. Добре. Тук вече ме низвергнаха. Ай стига да е. Да. Но Ива и Дара, виж как дъщеря и стои залепена за нея. Те върват, това ще е кажа, да. Така върви, ръка за ръка. Абе, даде ми 50 лева да я спомена. Да. Между другото, Дара Екимова заслужава да бъде споменавана без пари. Ще цепиш с шефа на заведението. Да. 50% бъдиш. Те отново стават зад мен, Ани и Ива, и казват, давай ще го бачкаме. Па ще видим докъде ще стигнем с вотата. Ще стигнем. Давай сега за тази работа. Пушиш ли, бе? Тук не се. Така. Дай само да видим нещо, да питам нещо. Аре, питай. Диджей Дули. Как беха? Айде, войводи! System Forever! Велико! Стоп! Абе, 4-4-2 във Враца ли е снимана? Да. Yes, baby!
baby! Yes, baby! Умирам! Това е империал. Умирам! Империал! Империал! Целият ми първият албум е сниман във Враца, във Врачанския Балкан. Еми това е Врачанския стадион, това е дискотека Империал. Да. Гледам го това нещо. Си, всичко съм си аз. Това го гледам, да. Защото като малък аз не знам дискотеката как. Какво, що такова, обаче сега гледам като голям и викам, абе, мафак. Това е нашия стадион, гледам, това е нашия Балкан, гледам, брат, тя в Империала, бе. Империала е дискотеката преди Бурканя. В едно село, дето е водеше се Врачанска област на нея години. Да. Така ли? Кое? Да. Еница, близо от Бяла Слатина и Книжа. Аз знам Еница, бе, по-пока, че аз съм от Бяла Слатина. Така ли? Бега от там, бе. Слушай да. Сега. Дискотека Империал. Не знам, това е емблематична дискотека за Враца, тя вече я няма. Вече това се казва Суми, както и да е. Няма го. Империал беше велика дискотека. Ще ти кажа една история за Империал. Какво нещо значи във Враца това, тази дискотека? И факта, че тази песен е там, това е велико, казвам ти, велико е. Смятай, едното носи енергия на другото. И пред банката съм се снимала във Враца. Пуш ли? Да. Тази дискотека, тя се влизаше през едно аварийно стълбище. Това е един гаден бит. Знам го! Няма да го казвам, а те изобщо няма се сетят хората. В дискотеката във Враца, там в тази дискотека се влиши през едно аварийно стълбище отвън. Стълби аварийни. Значи, първи съвет, днес съм го дал и на Дули, наложили ви се да влизате в дискотека през аварийно стълбище, изберете си друга дискотека. Официално. Факт. Просто не влизайте през аварийно стълбище в дискотека, това не е добра идея. Знаеш ли ги във Враца? Не е най-добрата дискотека. Във Враца манатарките, знаеш ли? Не. А, ти нещо не знаеш. Бегал там, бе. В тази стълбище, знаеш какво съм виждал? Какво си виждал? Вече малко по-голем. Значи видях как по стълбите, на аварийното стълбище, входа на дискотеката, в дискотеката вкараха магаре. Магаре. Минавам аз отвънка, това вечерта, и по дискотеката, това са едни там мутри врачански. Единият тегли едно магаре, нагоре по... Вити аварийни стълбища, тегли магаре, само и каре, бе! Ама склад тушите. И един седи отзад и го подбутвам. И бута магарето да влезне зора в дискотеката, това магаре да го водят на дискотека. Качиха го с 300 зора, после гледах снимки от там, тук моторили такова гердан на магарето. А те правят чудеса врачани. Как ще вкараш магаре в дискотека? Е в тази конюшна вече. В тази дискотека вкараха магаре по стълбището, вкарвали се много други неща. Но това да видиш как вкарват магаре в дискотеката, сметай колко е било разпуснато всичко и аз съм била на едно частно парти във Врачанския Балкан, бяха вкарали прасе и си танцуваха с него по средата. Еми то това беше, те искаха да танцуват и с магарето в дискотеката. Да. И си вкарали дискотеката и си танцуват. Могат, те са много предприемчиви врачани. Абсолютно да. Те са, какво опричаваш. Всичко могат да правят. Значи тази песен... Айде, войвали! А ти обувки, знаеш колко километра са навъртели. Даже виж тока отпора, аз съм сигурно за пирони. Значи, верно викаш, това е верно във Враца. От набукса нема ти кажа как миришат. Много се скефих, като видях, просто исках да те попитам дали е сила. На концерта, между другото, ще бъда на бар столче, пак ти казах, той е концерт вариете. Да. Защото аз се чувствам много нелепо, когато съм права. Нима? Не, че не съм ритмична, ми не знам какво да правя с крайниците си, разбираш ли? Едно време беше микрофон с кабел, в едната ръка държа микрофон, в другата държа кабел. И нещо да правиш, да. Нещо правя сега, не знам какво да правя с краката си, съвсем не знам какво да правя. Стига, ще го. Освен не, това съм... Ето, виж, че знаеш. Тук ме да карат да лаза нещо, секси да изглеждам. Те дори тия дрехи не са мои. Това е на една моя колежка Ети бюстието. Аз нямам такива дрехи в гардероба си. Аз ходя с спортни дрехи. Обичам удобни дрехи. Дори на калиграф ще бъда с панталони сако. Спомнеш ли си, когато това нещо стана много популярно? Чудо беше. Какво стана с те? Скрих се. Да, защото когато станах Кали и тази песен стана хит. Да. Ети, трябваше да хода вече по участие с споменатите вече касети и аз не исках. Беше ми супер тъпо да заставам сама на сцената и да нямам оркестър зад мене. Винаги обичам да деля отговорността си с хората зад гърба ми. Ако... Успеха. Да. И отговорността, и успеха, и провалите, всичко. Всички сме в кюпа.
И трябваше тогава, имаше мобифони 0799, едни мощни. Мали и помня, да, да. Да. И ме караха да си взема, за да могат да се свързват с мен, да, и да ми казват къде имам участие. Бях най-скъпо платената певица заради тази песен. $500 тогава в долари ни плащаха, ми беше хонорара, а на Глория по това време беше 300. Глория преди мен е станала, да, звезда. Всичко заради тази песен. И заради емоцията, която донесе на хората, очаквайки успеха от 94-та да се повтори през 98-та. Това е песен, Бо която фанци, всъщност трябва да кара хората да плачат, защото ние много си изложихме 98-та, но те я свързват с... Защото когато ние бяхме четвърта сила футболна в света, треньор беше Пенев. Да. Димитър Пенев. Да, да, да. А, когато загубихме, беше Зума. Зума, да. Но хората по някакъв... Виж колко странно стигат нещата до хората. Хората го свързват с успех, с тая емоция, с очакването за нещо много, да, хубаво. А и клипа има кадрица от 94-та от... Носия та носталгия. Да. Между другото, носталгията към днешно време е изключително добър маркетинг. Не само в поп-фолка, да, в абсолютно всеки един жанр. Когато пееш нещо, което свързва хората с отминала добра емоция или им продаваш такова вафла, детски закуси, да, буди умиление за един по-нормален, не толкова динамичен живот, когато можеш да живееш спокойно, можеш да се забавляваш спокойно, когато нямаш притеснение утре какво ще правиш, какво трябва да направиш, за да оцелееш, как си отгледаш децата, да, да раждаш ли още деца, можеш ли се справиш, война идва. Е, аз мога. Абе, като кажеш забавление по тези дискотеки, аз съм чувал, че има чага певици, които са страшни наркомани. Че друсат яко. Не. Не? Не. Те са, така съм чувал. Вегани, вегани, здравословно се храна. Еми, то си е веганство това. Не, да. Това няма никакъв... Не знам, не съм виждала колеги да употребяват наркотици. На мене ми е даван бакшиш под формата на кокаин. Да. Верно, пъщрак. Не, дават ми, аз стоя на сцената и ми дават някаква салфетка и аз мисля, че... Текстче, да, което да прочетеш по-зрът. Поръчат песен, да, и разтварам и се разлете. Ужас. И то това като се разлети, не викаш. Не, знаеш ли? През годините всички са ме мислили за наркоманка, защото съм си позволявала да бъда луда. По-фриволно, да, поведение. Точно така, по начин, така, по какъвто хората без да взимат допълнителни стимуланти не могат да бъдат. Да, да. Само, да, че аз съм като Обеликс. Аз съм паднала в казана. Аз съм паднала в казана и нямам нужда да си взимам допълнително от отвара, за да се чувствам добре. Именно сходство. Много, да. Не ми пука. Да, пила съм алкохол през годините, като съм пушила била по-млада. Цигари обикновени пушех много. Да. Всичко си има времето и мястото. Има време за алкохол, има време за този вид забавление, има време за поп-фолк. На мен ми дойде времето за нещо по-лежерно, нещо по-себеизразяващо и нещо, което да ме кара... Знаеш ли, аз когато се срамувам от себе си и от, или от някой друг, който се излага, артист, без значение какъв. И се улавям, че седа и свивам се, така си стискам ръцете и се улавям, че се... Да. И се, към себе си съм толкова критична, че най-големия хейтър не може да ми каже това, което аз си казвам сама на себе си. Разбираш ли? Да, разбирам. А тези, които ме квалифицират като еди, кова си еди, що си без да ме познават, изобщо не ги чувам. Това казах и на Ива, че влизам в дискусия само с фенове, които хейтят аргументирано и културно. Тоест използваш... Търса дискусия, да кажем, да. Изказват мнението си, за което им благодаря. Аз им обяснявам това, което не са разбрали. Давам повече време на разговора си с тях. И те казват, да, всъщност това наистина не се разбира. И ми дават съвети и те. Внимавай, не го казвай така, защото до нас стига еди какво си. Аз им благодаря за това. Да, става вече, става градивно. Да. Добре, знаеш тогава какво бих казал аз. Кажи. Ако канеме, че... Кое мога да сложим като отличително за поп-фолкласта ви визията? В изпяванията. Много обработка, бе, човек. Орнаментиката? Ами орнаментиката, какво да ти кажа? Тя е направена. Тя е традиционна. Те ако владееха истински тази орнаментика, както го владеят старите кучета в поп-фолка, вау! Това е много трудно, човек. Не виждаш ли сега в капките, че като се опитват да имитират поп-фолк певци, е много трудно. Да, значи... Мене микса между старата орнаментика в поп-фолка и естрадата много ми харесва. Совка го прави много добре. Тя има една атака на естрада и има едно изпълнение в поп-фолка. Защото харесва много
Гледай сега, искам ти обърна внимание. Никъде няма цици. Нит бони, никъде. Никъде няма екстеншън. Я дай имена по имена, защото хората могат да не познават. Това е Софи Маринова, която е седнала в краката ми. Софи. Аз. Кали. Бони. Ох, майко ми. И две момичета. Не, това е Стамбулова. Да. Леле, майко. Добре, добре се тая. Тук темата ни е друга. Не. Софка си има цици. Кой е? Това ти казвам, това са едни момичета, които са били на тази сцена, защото могат да пеят. Всяка една от нас, никоя не е подражавала на никой, всяка правеше своя си стил музика, в смисъл поп-фолк, да. Обаче като пуснеш Кали, слушаш едно, като пуснеш Совка, слушаш друго, като пуснеш Бонка, слушаш трето, всеки пееше различно текстовете, да, имаше и за, текстове за забавление, то навсякъде го има в цял свят. И имам стил. Си маймунка с рошава кратунка. И всеки стил го има, да. Да. Има ли сте си направление? Това си е направление, да. В поп-фолка. Софи Маринова, и когато, ти, Бони. Когато отидеш на участие на някой от нас, слушаш, примерно, ако отидеш на Кали, ще чуеш едно, ако отидеш на Софи Маринова, ще чуеш друго. Сега отиваш на участие на някой поп-фолк изпълнител, следващия ден може да е друг, нещата звучат по еднакъв начин. На кой подражават изпълнители? Нямам представа. Нещо ги уеднаквява. Желанието да бъдат нещо сега, конкретно. Аз съм говорила с един човек, който правеше музика едно време за поп-фолка и съм му казала, дай нещо сега да направим различно, защото правеше много хитове тогава. И той казва, глупости. Няма нужда, щом това върви, това ще правим. Няма да го сменяме. Аз не съм съгласна. Аз смятам, че изкуството по някакъв начин възпитава. Възпитава в начин на забавление, в начин на преживяване на болката от раздялата, в начин на това да споделиш любовта. И че трябва да развиваш по някакъв начин и да надграждаш по мъничко над публиката, защото аз направих 2-3 албума, които надградих е толкова. Те не могат да стигнат до тук, за да ме чуят, и аз оставам във въздуха. Мога ли да кажа така? Ако нещо работи, те го повтарят. Да, не променят. Може ли да кажа така? Можеш. Ако някой ти дава 500 евро от една маса, се връщаш, докато ги вземеш всичките. Да, правят го, ама аз не. Точно така. Значи този композитор каза, ей, то дава 500 долара, да се върнем пак. Да. Да. Това, да, е нещо, това е аналогията. Ти много ми каза, порочна, че... много порочна практика и тя не е само в поп-фолк. Защото ти така ми каза. Така е. Една, някой колега би направил така. Би седнал там да му измучи всичките пари. Той тогава да смени масата. И не им пука. Искаш да ми кажеш, че ти си яла на тази маса с другите в момента на тази пес, на този стил музика и си искала да смениш масата, но те са изпитали страх другите. И са казали, не, в тази маса още има ядене. Има ядене. Разбираш ли, това ма е нещо, има. Което... Ма съгласен то има съм. Много ядене. Но, просто на мен ми омръзна да ям тази храна. Всички, да, всички върват напред, защото сменят масите. Защото добавят, ето, тая разлика, за нея говорех в интрото. А виж как час по-късно стигнахме точно до тия примери. Да? Ти ги даде през цялото време. От самото начало до тук. Днеска си на вечеря в Елин Пелин. Други ден си на вечеря в Мишлен 3 звезди в Барселона. Въпросът е, да, къде искаш да отидеш. Да. И не е въпросът да си начешеш егото или да си сноб. Въпросът е да опиташ от всичко, да видиш къде се чувстваш най-комфортно. Хората си правят тестове за храните, какво могат да ядат. Да. Има неща, които не може да разгражда организма. И моя, да, вече хумус. Не може да разгражда това, разбираш ли? Ало, хум. Макар че, ето с ръка на сърцето си казвам, че песента на Азис и Галена супер много ми харесва. Вънво? Да. Има нещо в тази песен. Има тази носталгия към хубавия поп-фолк, към различното, не към програмираното. Много харесвам Галена като изпълнител. Много се старае да бъде различна. Много ме кефи. Разбираш ли? Да. Не мога да го кажа за много други. А пеят. Пеят, много пеят. Искат ли да бъдат Галена? Кой те ли искат? Искат, ама това е скъпо. Това е уеднаквява. Това желание. Да. Ето, това ги уеднаквява, да, според мене. Да. На мен ми се иска обаче нашите певци, можещите да пеят на живо. Ето, казвам го абсолютно откровенно. За тези, които могат да пеят на живо и са успешни имена и са топ имената в жанъра, да, спокойно могат да си позволят да се изявяват като артистите от съседните нам балкански страни, да, което ще им донесе уважението, да, да, на, да, съседните колеги от Гърция, от Сърбия. Сърбия. Да. Знаеш ли на Тони Стораро, чувала съм го от трето лице, какво са му казвали, Карас, какво му бил казвал. Да. Велик си. Да. И факт, Стораро е неподражаем глас, той е брилянтен. И го уважават мегазвезди от Турция.
от Гърция, от Сърбия, заради таланта му, и му казват, никога няма да бъдеш много голям. Това съм чула, че са му го казали. Дали да, е така, не знам. Може и да е клюк. Докато няма бенд зад гърба ти. Нали? Да. Обаче, България, на нашата... Оставам те и аз трябва да си взимам детето. На нашата сцена ти получаваш хонорар, да кажем, един от най-високите, 10 000, примерно, да кажем. Нали, взимаш хонорар. Публиката е свикнала да те потребява с програмиран саунд. Да. И ти се плащат 10 000 лева, ще събира името ти, така хитовете ти, скандалното ти поведение, визията ти. Тея четири неща. Да. И ти си викаш, са, за чий дяло ми е да давам пари на още 5 човека зад мене, вместо си ги прибера тия пари в джоба. Разбираш ли? Тук мисля, че е грешката на колегите. Да, съгласен съм. Съгласен съм. Аз моя хонорар, който ще взема от тук нататък, ще го деля с музикантите, с които работя, защото смятам, че те са повече, отколкото съм аз, защото са музикално образовани, защото творят по-добре от мен, защото аз съм само, нали, така, не, ти трябва да взимаш повече, много повече, защото си фронтмен, е, и без тях коя съм. Това е инвестиция. Без тях коя съм. Това е инвестицията, много правилно. Ние сме, например, така в хип-хопа, ние смятаме, че в хип-хопа бенда изглежда по друг начин, това означава звучител, твой си личен диджей, твой личен диджей, твой хайп, ти, все тая. При нас бенда е друг тип, стил е. Но имаме и бенд, който е за концертите. Но да, не, и ние говорим с хип-хопа за тая работа, ама всеки иска да вземе повече за себе си. Не, не, вашето е друго, човек, вашето е друго. Добре, друго искам да кажа, защото и аз трябва да взимам детето, ти трябва да взимаш детето. Остави, да, за мен не искам да говорим, аз ако искам ще ти кажа някой път седне тук и ще ти разказвам. Добре. Хитовете ли правят дългата кариера? Основно, да. Когато песента е хит, подбрана мелодия и текст конкретно за България, да, това е. Но има нужда от, и от още нещо. Макар, че водещото винаги е хит. Хит. Изпълнението на циганска сватба от Рачков. Така ли? Не, бе, това си е моя песен. Аз пък мислях, че има дует с Совка. Нямам дует с Совка. Гледал съм незапознат. Нямам с по-фалко спитане, не само с Алисия. Свършваме. Жоро го питат като малък. Ама искам да свършим с Крясък. Добре. Жоро го питат като... Не е хубаво, това са много интимни неща. Човек, когато свършва, когато добре, се целува, когато прави... Това са много интимни неща. Хората не трябва да стават публични достояния тия работа. Не тогава само... няма да целуваме са. Двама гея, когато се целуват пушкат на улицата, нали, хората викат, гадно. Като видят мъж и жена да се целуват, хубаво. Не е вярно. Това и двете са много интимни моменти, които трябва да си ги преживяваш лично. Кажи за край. Питат го Жоро, като малък. Жоро май... първи? Да. Слушаш ли майка си? Не, така питат децата ти. Да. Слушаш ли момента? Аз чалга не слушам. А, това си ми го казвам. Да. Средния е много як чалгаджия. Много обича браво чалга. И той обича такива кючеци, дето не еднотипните поп-фолк парчета, ми мощно кючек. Най-малкият рок. Ти си сега мама джаз. Жоро слуша и джаз много хараз. Да. И никой не му е формиран музикалния вкус. Така че, скъпи хора, слушайте и потребявайте каквото ви е кеф на душата. За всеки има по нещо. И един вид за финал. Дай го! Да. Пуши ли? Не. Двама свидетели на Йехова стават свидетели на пътно-транспортно происшествие. Ужас. И сега не знаят на какво са свидетели. Не, беше приятно. Заповядай другия път пак моето предаване. Кали нашето. Страхотно, да. Имам много неща, които искам да говорим, но просто и аз и ти имаме да ходим да развиваме деца. Но ще ми обещаеш в момента, да, ето сега една новина да кажем. Аз пе я казвам накрая, сета. Аз си кампа, аз моите новини. Като забременя да дойда да кажа. Не. Така. Правим горе нови сетове и се надявам скоро да започнем някакви нови по-чести предавания тип подкасти. Искам да дойдеш и горе, като направим новите сетове, искам да дойдеш и там, да може да си говорим малко по-дълго, да седнем от обяд и да си пиваме кафенце, примерно, пиваме едно-две кафета, но да си говорим малко по-дълго, да ми разкажеш повече за музиката, да ми разкажеш повече за същността, ти как си създава тази музика. Искам да знам как по дяволите тая фирма прави всичката музика и изведнъж ти правиш сама. Искам това да го знам, искам да знам как се появяват тия песни. Времето ти в БМК ми е изключително любопитно, защото за мен това е най-добре създадената компания някога в България, правена за продуциране на музика. Факт. Искам много да знам за това нещо. Искам да знам за живота ти, през какво си минала, за периода ти в Big Brother, за колко много неща, има толкова много неща, за които да говорим. Ивето казва да не говорим.
Big Brother не. Не искам да знам изобщо за Big Brother. Тия неща са ми интересни, но ще искам да ви дойдеш на гости. Много истории са много интересни, са много поучителни. Стига хората да имат сетива да възприемат думите ми по правилен начин. И най-важното е, че не прокламирам омраза, прокламирам любов, музика и още нещо. Еми, дами и господа, на гости ми беше необработената Кали! Благодаря, че ми беше на гости. Ахо, ме взимаме децата.